България да го изпълнява. Това казвам, че... Що се касае за нашите усилия последните 2 години? И аз разбирам, че вляво, в центъра, в дясно, всеки има нужда да се упражнява по тази тема. Едните за, другите против. От доста години са имали възможност много правителства да направят нещо. Какво имаме към днешна дата? Към днешна дата имаме осъдителна присъда, която казва: България е длъжна да даде 553 милиона евро, си рече, огромна сума пари, за да придобие 2 реактора. 1-2. До тук сме дали към 708 милиона евро през годините. И всъщност имаме един гьол. Само че, след като сме осъдени да придобиеме тези 2 реактора, ние нямаме никакво друго действие. Освен дали ще ги платиме сега ние, или ще се протакаме във времето с юридически хватки и стъпки, но накрая ние, като държава, трябва да приготвиме 1 200-300 милиона. Отделно, за тези, които лесно разсъждават, бидейки на почивка, всеки ден, включително и днеска, 167 хиляди евро лихва се начислява на тези пари. Вече сме над 30-40 милиона лева с лихви имаме натрупани след делото в Женева. И затова казвам, на едните им е лесно да се говори. Едните ще строят, другите ще го бутат, но парите върват всеки ден. От 2 години аз направих пътека в Брюксел, в Европа, всички лидери, да им кажа, че ние ще се изправиме до този момент. Аз съм благодарен на Европейската комисия и на Жан-Клод Юнкер, че най-накрая разбрах в каква ситуация от 2006 година сме поставени. Второ, Южен поток. Вече го няма като такава терминология. Спокойно може да отидете след мен и да заснемете тръбите и да покажете на Варненското пристанище. То вече няма място. Бургаското пристанище е също. За 2 милиарда и 200 милиона евро, произведени в Япония и Германия, тръби се намират в България, във Варна и Бургас. Те стоят на слънце. В същото време южните газови коридори минават през Гърция. И ТАП, Набуко Уест беше зачеркнат, Южен поток беше зачеркнат. Холандското правителство, холандската агенция, която дава разрешение, разреши. Немската агенция даде разрешение за Северен поток 2. Мигрите не са в НАТО, не са в Европейския съюз. Тук е Дедо Владика, ще ви кажа, че не бива да се правиш по-светец от папата никога. Или от Господа. В тази ситуация ние отново сме изправени пред тежки съдебни процедури. Защото когато договор Южен поток е подписван, третия либерализационен пакет не е бил в сила. А има междуправителствено, междудържавни споразумения. Тук няма нито политика, нито ляво, нито дясно. Говоря за фактите, които са към днешна дата. С една дума, какво имаме покрай нас? натовска Турция поема турски поток, натовска Гърция поема целия южен газов коридор. Нашите инвестиции в газопреносната система като държава през годините са около 20 милиарда. И в един момент България се превръща само в клиент и газопреноса спира. Защото сега минава през Украйна, минава през България и влиза в Истанбул около 16,7-17 милиарда кубически метра газ. Турски поток ще ги отреже. А на 9 август в Санкт-Петербург президента Ердоган и президента Путин ще се договорят за това. Това, което идва от азерите и от този Каспийски регион, ще минава през Гърция, Албания и Италия. И къде сме ние? И аз задавам въпроса ми къде сме ние, защото питат
защо съм провел този разговор. Така, тези неща по същия начин, не само във всички срещи, на най-високо равнище. Някой тази дума не ми харесва. Но като се започне с Юнкер, Туск, Шулц, Меркел, Оланд, всички, по същия начин се им казва. Накрая написах писма с молба да ми отговорят знай с не. След като дойде писмото от господин Юнкер и вие сте го видели, той какво ни казва в него? Сами разбирате, че това не е лично негова позиция, на експертите, на дирекциите, на комисарите, на всички, които са в него. Намерете си прагматично решение да си решите сами двата проблема. Ние, като Европейска комисия, сме ви предоставили средства да си направите интерконектор с Гърция, за да гарантирате своята независимост и диверсификация. Имаме. До месец-два ще стане и интерконектора с Румъния. Имаме. Правиме с Сърбия, правиме с Турция.